място. Старт от място, отляво Соте с ковето, отдясно Васил Петров 1.8 16. Опа, бъркахме това. Само че идват таксите едно друго. Момчета. Забавих се. Мие кваредица. Кът чакат. Тръгват. Много хубав старти на двамата. Кантар. Ковето май леко почна да дърпа напред. Ама много лекичко. Това не може да се каже от тук просто. Иначе трафик след малко пак. Като че Леваското в началото, може би по-добро сцепление, по-добре издърпа в началото на първа съвсем леко. Ще видим на реванша. Тук ще спират. Оп, реванш. Още един старт. Васко е пред нас. Много добър старт за двамата. Ковето е половин калник, вече малко повече отпред. Вече тук виждам разлика между двата автомобила. Ковето беше пред 140-50-8. Имаше разстояние между тях. Тук май Васко стърва трета, не знам. Видео by VFTI и 2.4 ЖТД Спортвагон М Груев. Thank you.